Ты кажется, с ним който ще играем в сълта. Ще ви покажа доминейшн, на който го казах. Още първия път, когато снимах. Но така и не го показах. Само да видя тук нещо. Удари ли поглед, поглед, поглед. Така, много пора. Браво. Още минали епизод го показах. Осман Дембеле. Ой. Луис Хернандес. И Байсе. Да. Нови попълнения няма. Не, не. Но приготвям пак опенинг. Да, ще има пак опенинг. Да. Така, ще дава да мине. За да ни тук не сте да в мен. Да, скъртно без диск. Да, чувате малко шум, но това не, да не ви притеснява. Да, вижте, 5 от 10, 5 от 10. Ще успея. Ще вземам. Тая машина. Вижте го, бе, вижте му. Бум, бе. Да. Ще изиграем 2 ВС атака. Да. И ще опитвам да вкарам само с добро. В коментарите пишете дали да продам Дибала и да взема някой друг. Или да се оставя Дибала. Или пък да си бирам за мен. Искате ли да направя български отбор? Ако искате, пишете в коментарите. И искате ли клиповете да са с фейскам? Ако искате, ще успея. Ще го направя. Ако не искате, няма да го направя. Ворзима, Кабаус, 90 дибала, Колибали, бате. Има и контрец. Все пак. 30% контрец. Чакай, че не мога се на место. Така, почваме. Дибала с топката. Пало, Дибала. Топката към някой си. Дибала е там с топката. Дибала! Гол! Попала Дибала! На Бесикташ. Топката е в кака. Кака подава не на Погба. А не, това е Дембеле. Това е Дембеле. Дембеле, добре. Измогни се тук и я съвърти. Ех, в ръцете, ме. Как в ръцете с моят българ? Нали се чувам? Не искам да правя трети такъв клип. Защото този клип го снимам за трети път. Направи то Бесикташ. Направо ме пребива. Аре па снима, бе. Гледай къде е. Кака, аре кака. Не, то ми я засечи. Аре кака, аре кака. Е. Е, това не искам да ме бие. Виждам корземата. Е, избия. И в ръцете на време искам поне да вкарам 3 гола. До сега не съм го правил на епизод. Май, не знам. Ще видим. И кажете, искате ли да направя стрим? Ако искате стрим, добре. Ще направя стрим. Ако не искате, няма да правя стрим. Так, не бяхме стигнали. Снимам ли беше? Снимам, добре. Този клип ще бъде още... Какво да правим? Какво да правим? А да лигат. Никой не е влезнал още едно. Едно в едно има. Championship history. Ми ние не сме играли. Ми ти пусна един турнамент. Финт опънент. Финт опънент. Един мембър. Invite. Актив всъщност. Един мембър. Ай, че ето искате. Кога тогава? Видите, че може да играме. Ще
играем, ще играем, ще пием, ще си говорим, правим стримове. Искате ли да направим специални епизоди, които е за...